Аз казвам, най-малко 10 пъти са това. Може би до 20 повече пъти съм дал. Не. Може. Пусни връче. Любе, дай ми една кошче. My father gave blood, my mother gave blood, but they couldn't give blood for enough blood, so we had to find anyone, just anyone. Грозно беше, нали, не знам дали има някакво човешко оправдание подобна постъпка, едва ли. Нямам... Аз лично за себе си се чувствах много зле след това. Студено ми, дома децата гладни. В момента моя син е в Пирогов с изгаряне 30%. И мисля, че всеки трябва да се замисли, че утрешния ден това може да стане и с него.